в Италия около 180 кг на декар. Средно, защото има много места в Италия, които не използват напояване. Особено в Централната Италия и Северна Италия. Тези сортове с напояване може да стигнат много добри резултати. Една нормална градина, една схема на засаждане 5 на 4, 50 растения на декара може да стигне без проблеми около 240-250 кг на декара. Тази градина е 5 на 3, даже малко по-гъста. Сега ще влизаме и ще гледаме сорт по сорта. Нарочно сме оставили някои растения с по-малко брой не издънки, а клони, а някои други повече, да видим дали има разлика в преодаване, но общо взето няма голяма разлика помежду тях. И така, да започваме от разсада. Може ли? Здрасти. Здрасти. Направо да ги знам. И направо ще ги връщам. Ако може, ще съм благодарен. Окей. Значи тук започваме от самия посадъчен материал, който е... първото нещо започваме от полето. За да направим една градина, трябва да бъдем сигурни, че полето, мястото е подходящо. Така че необходимо е да се направят почвени проби, необходимо е да се преценява климат. В основата на това се решава какви евентуално коригирания трябва да се направят, дали е pH-то, дали почвен физически състав, да се внася оборска тор, каквото е необходимо. И тогава решаваме какви сортове да се използват. Ние основно използваме 4 сорта. Като основен сорта имаме Tonda di Gifoni и Tonda Gentile delle Langhe. Каква е тяхната характеристика? Tonda Gentile delle Langhe за нас е царя на лешника. Има много добри вкусови качества, размера е много важен, не трябва да е нито голямо, но нито много дребно. И когато се пекат, на 100% им се отделят кожичка. Същото е за Tonda di Gifoni, като на вкус малко е по-различно от Tonda Gentile delle Langhe. Разлика е, че Tonda Gentile delle Langhe е малко по-взискателна. Не се адаптира добре навсякъде. Тук в България, особено близо до водни басейни, дава много добри резултати. Малко по-навътре, малко по-насухо и особено, тъй като е с поранен цъфтеж, малко по-чувствителна на слани. И тогава Tonda di Gifoni е по-подходящ. Той цъфтежа му е и оплождането малко по-късен. Тенденцията му е да дава и малко повече добив. И също така кожичката му се отделя почти на 100%, на 90%. А за двата сорта използваме като опрашители Tonda Gentile Romana и Nocchione. И двете са с хубави плодове. Голям недостатък на Tonda Gentile Romana е, че не се отделя кожичка. Така че трябва обикновено се използва за паста и се смесва с другите сортове. Nocchione има много нисък рандеман. Nocchione има един рандеман порядък на 38-40%. Tonda Gentile може да стигне 46-47%. Tonda di Gifoni малко по-малко, 44-45%, колкото горе-долу и Романа. Nocchione е този, който прави по ранен цъфтеж, който покрива първата част на женски цветове на основните сортове, и Tonda Gentile Romana покрива по-късия прозорец.
Така че един микс между тези сортове горе-долу са подходящи за всеки район в България. Сега, когато пристигнат растение, трябва вече да сме изградили концепцията на градина. Каква схема на засаждане и каква формировка. Това е много, много важно. Схема на засаждане, ние тръгваме от един стандарта, който е 5 на 4, който са 50 растения на декар. Но зависи от градина, зависи какво иска да прави производителя, може да се направи с по-висока гъстота, например 5 на 3. И тази 5 на 3 е постоянна. Има други градини, които предпочитат 5 на 2,5, които след 13-14 година остават 5 на 5, като се маха всяко второ растение. Така че се предполага, че този период 6-7 години те се изплащат многократно и вече се остава една градина с такъв стандарт. Като се остава много наблизко, може би е по-подходящо да се отгледат на едностъблени. Иначе лешник, той си е типично храст. И той вирее много добре, като се остава на храст. Когато идват първата година растения, правиме нашите дупки, вече сме натурили, вече сме приготвили всичко и засаждаме. Много е важно, когато се засажда, да сме на положителни температури. Не е хубаво да стоят корени на отрицателни температури. Това е ключов фактор. Засаждаме на около 30 см, правиме много хубаво загърляне и даваме вода обилно, защото трябва да махаме въздуха около корени. И тогава вече започваме да ги режеме, за да правиме нашата формировка. Това, което обикновено се маха, е централното стебло и трябва да се остава на около 30 см. А другите може да се режат, малко да се прибират. Идеята е първата година да прави издънки, ако сте решили да направите тази формировка. Мултистем, многостъблена. Обратно, ако искате да направите едностъблена, тогава се маха всичко, каквото е в разклонения и на височина горе-долу 70 см, 80 см се маха върха и се почиства малко от пъпките надолу, за да може да се развиват от тук, от страни клончета. Като пораства на храста, става доста по-бързо. Като е на едностъблено, тъй като ние форсираме растение да става едностъблено, е доста по-бавена. И има тенденция поне един сезон по-късно да влиза в плододаване. Каквото трябва да направим вече между първата и втората година, когато той вече е изкарал издънките, да решаваме, да видиме, да оставиме 4-5 издънки. Сега, всяко растение е една отделна история, така че трябва много да се съобразяваме с растението по време на резитба, по време на когато избираме издънки. По предпочитание да оставяме колкото може по-равномерно издънките. Някой път да се образуват повече издънки от една страна, по-малко от другата страна. Там може малко да се играе. Ако е необходимо, оставяте малко повече и отлагате формировката за още една година. Така по това време да излиза още няколко издънки. Но идеята е да не се превишават 5-6 клончета. Едно друго нещо, което прави разлика между двата варианта е, че едностъблено има тенденция растението да остава по-компактно, така на по-големи гъстоти е подходящо, но ако правиме някаква щета с трактора или имаме някакъв проблем с насекоми, като
косо с зеоцерапирина, които са дървенояди и влизат в дървесината, там трябва да се маха всичко, да се изчака новата издънка и отново да се строи растението, което означава, че за периода поне 3-4 години това растение няма да има никакво производство. В този случай, ако имаме някакъв проблем, махаме един клон и оставаме издънка. И оттам намаляваме производство, може би с 20%, с 30%, все пак имаме някакво производство и чакаме да строим нов клон. Друго е, че при тези формировки на 15-20 година може да се направят резидби за подмладяване на дървесина. Ще ви показвам снимките. За съжаление, тук на полето не може да се носи телевизора и да е удобно. Сега ще ви ги пускам. Има варианта, който да връщаме дървесината, за да промладяваме, или направо да махаме старите клончета и да избиват новите издънки. Новите издънки после стават промладяване на новото растение. Ако искате, аз приключих с... Да? Коя година може да се почне да се подмладява? Той има тенденция да намалява и малко производство. По моя опит някъде между 15 и 20 година. Да се подновява? Да. Поне това, което съм наблюдал аз. Казано честно, не съм имал градина на 20-30 години, но обикновено се ръководиме и това. Той има и тенденция самото растение да започне да плодава много нависоко, там където има светлина. Той не плодава където е сянка и има тенденция да сваля и продукцията. Така че в момента, когато виждаме, че има тази крива надолу, е по-добре да се го направи. Може да се направи и не наведнъж. Примерно, всяка година се маха по едно и две. 15-та година. Да, и започва в рамките на 5-6 години да става този процес за промладяване. Така че може да има едно сваляне на продукция, но не значи, че ще бъдем, например, няколко години абсолютно без никаква продукция. Дали някой има някакви въпроси? Да. Един такъв въпрос може да е. При засаждане, за да не се получава притискане на корена, допустимо ли е да се прави известно подрязване на корена, Да. за да... Може. Обикновено дупката е около 30-40 см. Може не. Важно е да не стои така. Не е правилно. Трябва съвсем малко да се отрежат. Може. Абсолютно. Други въпроси? Не. Тогава влизаме в градината. Заповядайте. Добре. Значи започваме с Tonda di Gifoni. Tonda di Gifoni е един сорт, който е типично от Южна Италия. Така че то по принцип понася по-добре и високи температури и не че е сухолюбив, но малко по-издръжлив на сушата. Той по принцип има висока производителност и много добре се адаптира в различни климатични условия. Ние Tonda di Gifoni я използваме в Централна Италия, Южна Италия, Австралия, сме използвали в Южна Африка, Южна Америка и дава много добри резултати. Когато става въпроса за опрашване, един принцип, който е много важен, един сорт е само стерилен. Тоест, днешният цвят, ресите на Tonda di Gifoni не може да опрашват самото растение. То винаги трябва да има други сортове, които са генетично съвместими, за да може да се опрашва. Значи, какво се случва? Правиме нашата градина, минават вече втората, трета година
не трябва да направите като нас грешките. Виждате ли, тук първите години сме оставили много издънки и после се е наложило на 4-та-5-та година да направим много силна резидва. И ние правиме грешки. От тези клончета решаваме да оставаме 4-5. От тази страна виждате по, как да речем, правилна формировка. От тази страна нарочно сме оставили доста повече разклонения. Разлика в добива почти няма. Горе-долу една и съща. Когато започваме да направим формировка, гледаме, много важно, да почистваме всичко каквото е отдолу. Защото особено като минаваме с машини, имаме механизация да работиме в града, така и иначе започваме всичко това да го сложим, така че е по-добре да го почистим. Освен това, короната по принцип вътре трябва да стои празна. Идеята е да може да има повече проветряване, да влиза въздуха и така намалява възможността за развитие на гръдни болести. И другото нещо, което се получава, когато оставим един централен клон, стун вертикално, той има страхотна сила и започва да дърпа прекалено много сила. Така че, каквото гледа навътре, каквото е много вертикално, трябва да се мата. Сега, когато имате вашата, да речем, по-майка градина, може да експериментирате по всякакъв начин. Може да ви се кръщавате, можете да опитвате да произвеждате повече странични клончета. Когато размерите на градина не са толкова големи, може. А тук идеята е да отглеждаме градината в големи мащаби. Идеята е да има градина, която изисква колкото може по-малко работна ръка. 300 декара градина може без проблеми да се отглеждат с 2-3 души. Разбира се, ще има моменти, които ще иска повече работна ръка по време на реколта или по време на махане на издънките, но в края на година средно трябва да се използват общо взето 3 души. Така че от тази градина вече сме започнали да направим механизирана резидва. Виждате, че отгоре са били прекъснати с същите машини, които се използват за механична резидва на сливите. Не е необходимо да се направи всяка година, може да се направи през година. Обикновено се прави едно междуредието една година, прескача се следващия и трето междуредие пак се минава. Така че те се редуват. Де факто градина се реже в рамките на 2 години. Трябва да припомните, че лешника плододава там, където получава светлина. Така че не е в наш интерес да е прекалено високо. Трябва да се поддържа все пак някаква височина. Може да видите много добре, където е минало миналата година и те са направили един приръст, може би там е около метър и 20. Тази година пак ще има нужда да се мине и да се кръщава. И също така, това се нарича топинг, когато се минава с машина отгоре. И механично може да се мине така отстрани, което е еджинга. При еджинга идеята е това да не идвате прекалено клончета между редите, защото така иначе с трактор, когато минаваме да направим някаква операция, да прескаме, да създаваме някакви рани на растението. Сега, опитваме да почистиме. Да, разбира се. Да, малко относително. Тоест, тук в България съм виждал градини на
10 години, които са наполовина от това. Там не го виждам почти необходимо. Тази година сме минали първия път да направим този топинг някъде между 5 и 6 година. Да. То горе-долу идеята е да поддържаме... Моля? Горе-долу са били наоколо между 3 метра, по-малко. Т.е. когато е на 4 метра, превръщаш към 3 метра и половина, 3 метра и 20. Тук не правиме нищо специално, не отглеждаме градината в някакъв специален начин. Колкото може по-малко работна ръка и де-факто се отглежда като отглеждат сливите. Абсолютно по един и същия начин. Водата, храненето по един и същия начин. Единственото нещо, което правим малко по-различно са пръскания. Тогава пръскания са съобразени за лешника и за опитно поле и за разсадник. Защото все пак има препарати, които не са позволени или са съвместими или за различни болести и неприятни. Но идеята тук е колкото може по-малко на ръка да се влизат, колкото е по-добре. Да. Когато се отглежда след отправената тук дърво, начинът на небита вътрешната страна, е подобно на това. Да. Все едно, че това го имаш тук. Да, едно там. Да. И вътре го оставаш пак на 4, на 5, колкото си е по... То е растение, накрая си го казва, как се приключиха. Обикновено, да речем, между 4 и 6, това е най-подходящо. Тук също трябва да се стигнат по левите ножици. Да. Колко имам презентация, може да се вършат на колегите, които правят сега. Голяма част от колегите имат градини, които са по-малки от 300 декара. Идеята е, че резидвата, която е автоматизираната резидва, тя е много малко приложима в голяма част от стопанствата на момента. Да. Как може да се направи? То по принцип продават и такива като моторни триони, телескопични. Да. И някой има ли градина с толкова високи растения? Единични души. Защото голямата разлика между италианските сортове и турските сортове едно е и начин на растеж. Турските имат тенденция да се отварят и остават дребни. Горе-долу турските сортове ти остават и така, само че ти идва, например, до тука. Да. Да. То по принцип и защо ние работиме с повече италиански сорти? Говоря за продукция, която отива в премиум продукти и не само за това. Има други турски сортове, които са страхотни, които са кръгли, които са много вкусни. Но, като става въпроса за механизиране, за резидба, за производство на дръвче и факта, че остава озряла лешника в шушулката, това е много допълнителна работа. Идеята е това да се прави премиум продукта, колкото може механизиран. Да сваляме колкото може разходите на производителя, да си има и той неговата печалба и ние да си имаме като купувачи, да знаем, че процес по определени стандарти и се следва какво е следствието. Когато взимаш лешник в шушулка, хем трябва да го почистваш, ти трябва време, по това време може да се разваля в шушулката, може да тръгват гъбни болести от растението.
А тук, специфично за Тонда регифони, той започва да падне на земята по-късно от Тонда жентиле. Някъде към край на августа, говоря за условията на плодката, с тази почва, защото може би Красимира, която е тук близо до Динка, но тя има полека почва, може да озрява малко по-рано. И горе-долу се приключва някъде към началото на октомври, край на септември, началото на октомври. И обикновено се събира на два пъти, когато първите 50% са на земята и когато окончателно остатъкът е на земята. Идеята е това, че да не отиваме да събираме от растения. От тук оттам може да видите някаква чука, но всичко е празно. Не сме минали, не сме ги пипнали, каквото беше, всичко е паднало на земята. Това е един от големите предимства на италианските сорти. И също така, както са и по-големи, те имат по-голям обем, те правят по-голяма листна маса и съответното има и повече, което да предлагат, за да нахранят лешници, могат да направят и повече брой. Като другите сортове, те си остават на половина. Показвам снимката на едно турско насъждение. Не знам дали може да видите какво представляват насъждения в Турция. Ей такива растения, кращета, има направо хълмове пълно с такова нещо, но те остават много дребни. Сега не е навсякъде така, но е доста разпространено. И разбира се, че такова растение, то има и тенденция да произвежда и доста по-малко. Не предлагаме това да се гледа по такъв традиционен начин на грешни. Това е най-добрият начин да гледаме в бъдеще. Колкото може механизирано, да си има вода и да е направено така лесно да се гледа. Другия въпрос са с издънките. Това е един от най-разпространени грешки, които се правят. Това е, например, как след години влизат да оправят резидва в Турция. Това трябва да се има предвид, трябва да се избягва. Не може да се остават такива условия. Едно нещо друго, което май пропуснах да кажа, е начинът, по който се прави резидвата. Най-добре е, когато се реже, да се остава все пак една порция от клончето към растението. Не трябва да е абсолютно сливко. Окей, не знам дали е наясно. И освен това, когато се нареже, не трябва да остава назъбено, защото там, където е назъбено, после може да се развиват и разни гъбни болести. Ако... И при малките. Иначе, каквото се образува, е такова нещо. И не е подходящо, защото там вече започват и насекоми да се крият, може да е място, където да се събират и болести. Не е добре. Така да имате предвид при време на резидба, винаги да се остава съвсем леко и трябва да е и леко наклонено. И също така при по-малки клончета.
Съжалявам, че така ви ги показвам, ама нямаше как. Виждате ли, трябва да е чисто. Трябва да се оставя горе-долу 1 см от стеблото и трябва да се избягва да се назътва по този начин. Сега, ако имаш 5 декара, идеално. Или като прави Калоян, направо му възхищаваме Калоян, защото като минават извънземно, наистина. Иначе това, което аз препоръчвам, е когато правите една част от градината 2-3 дена резидба, вече да се мине с меден препарат, да се обеззаразяват всички. Само че трябва да имате предвид кога да направите резидба. Сега е подходящото време, все пак сме в септежа, е малко, как да речем, може да се направи механизирано есента, след което преди септежа, така да се направи набързо и да се пръска с меден препарат преди ресите да са се удължили. По време на септеж не е препоръчително да се пръска, защото иначе по този начин създаваме условия за по-лошо опрашване. И втори вариант е да се започне преди, ако не може да се довърши резидбата след септежа. След септежа означава, когато основният сорт почти вече сме на края на женския септеж. И един друг показател е, когато вашия късен опрашител, който е Tonda Gentile Romana, ще го видим, това е накрая, има ресите де-факто стават кафяви, почти като тези, още малко по-тъмно. Когато това е приключила, тогава вече сме горе-долу на края на септежа и на основния сорт. Сега в началото на септежа не сме или в края? Тук сме в началото на женския септеж. А за ресите сме към средата края на мъжкия септеж. Тук много малко. Да. Първо женската пътка тя е червена. Да, то си има едно към края на септежа вече тъмняла напълно. Точно така. Зависи от сорта. Има някои други, които са малко по-розови. Но сменя се цвета кардинално на потъмняване. Те по принцип имат 3 фази. Първата фаза е когато показва съвсем малко червено. Това е началото на септежа. Втората фаза е когато близнаците се показва хубаво и има ярко светяване, като може да е от розово до тъмно червено и после започва полека-лека да изсъхва. Това е края на след изсъхването може да се пръска. Да. Когато вече масово ти е минал това. Обикновено пръскане, да речем, при условия тук става въпрос към средата, край на март. Вече зависи от годината. Аз съм тук в България 22 години. Едно време, ноември месец започваше да вали сняг и обикновено началото на марта вече започваше пролетта. А сега до Коледа топло. Ние тази градина сме поляли до ноември. За първи път в живота ми имах чувство, че бяхме в Австралия. Толкова късно не съм полял и всяка година имам чувство, че пролетта закъснява. Започва и съм по-късно. Като гледате и като валежите, ако едно време обичайните валежи бяха до по-обилни, до май месеца, а сега са до край на юни. И после от средата на юни започва сушата, която продължава до ноември, октомври. И в нашия район 20 литра на квадратен метър е валяло септември месец, 5 литра на квадратен метър е валяло октомври. Нищо. Е право голямо. Сега, на това растение горе-долу е общо взето добре формирано. Ние започваме да махаме, точно така.
го оставяме с лесна клонна и не трябва да е прекалено. Каквото е вътре, с маката ножица, може да се мака. Режеме до около 1 метър. Сега, тази маката не може да... Да речеме каквото ви е горе-долу до кръста надолу, трябва всичко напълно да... Вътре, вънка, от всякъде. Абсолютно. Тези горе-долу идват както... Какво е недостатъка на тази формировка? Особено като се пропуска първите 2-3 години, остава това... Черта остава. Да. И от тук трябва да се изтупват листата. Трябва да се изтупват листата и също така известно количество лестници паднат. Не е толкова, защото все пак ние тръгваме от принципа, за няколко пъти на година виждаме от средствата. Дървоядето трябва да се така, както гледаме, тук е строен. Това няма ли пречи сега? Това е един по друг се. Сега ще го гледаме. Това нещо, идеята е, колкото може, да отиваме към надзорна. Сега, разбирате, че там горе трудно се стигне с носите. Така че, евентуално този вид резист, пак тръгваме от механизация. Правиме, минаваме, режеме механизирано и това е само довършителна работа. При вашите насъждения може да си взимате такива методни приложения и трябва да опитвате да ги съкрещават отгоре. Разбира се, после трябва да се минава чуди по-добра по-навътре, да се почиства. Тук, например, както Юлиана казваше, тук има тройно, което не е много добре. Защото те се образува сянка един върху друг. И трябва да се избират помежду тях. Ето, той е най-наклонен, това е, защото са три, те му тежат. Най-настрани от стълбени на това. Сега, едно нещо, което съм се научила за резидвата е, че е много субективно. За някой е по един начин, за някой друг е по друг начин. Аз в този случай бих махнала това централно, да дава възможност това малко да се поразвива. С идеята, виждате, че тук е минало механично, за да го поддържа малко по-навърху. Ако виждате, че се наклонява прекалено много, е по-добре да оставите тук. Защото факта не трябва да е вертикално, и нито прекалено хоризонтално. Да речем, трябва да е около 35-55 градуса наклон. Значи, ето е външния махан, точно. Вътрешния изглежда добре, обаче като развитието е по-малък и горе. Виждате ли как като витрило? Самата корона горе е по-хубава на този. А той е такъв единичен. Да, но на този етап те не се правят толкова много сянка, особено когато имате... Аз бих поставил средния. Аз бих... На мене този не ми харесва много, защото е по-млада и вече сме го нарязали. Аз за сега бих оставила и двете, да има малко повече продукция тази година. И до година вече бих го коригирала. Държавни режущи жълт. Има, нали, три варианта, има и това не е добре.
Един друг съвет. Когато правите вашата резидва, би било хубаво да ги оставяте в междуредието, особено ако имате мулчера, направо минавате и мулчирате. Внасяме и малко органично вещество, което се минерализира в почвата. Да, също така. Като говорим за ножици, трябва да имате предвид, че тези ножици е хубаво постоянно да се точат. Тези ги използваме специално сега за махане на издънките в маточни. Така че влизат в почвата и много се износят. Когато правим тази операция, е хубаво 3-4 пъти на ден да се точат и да имате и препарата за обеззаразяване. Така че максимум през растение да ги пръскат. Защото като ще видим по-нататък, има един сорт, например мортарела, който понася вируси, Apple Mosaic Virus. И ако минавате през нея, после не чистите ножиците и рискувате да разпространявате болести в градина. Така че това да се поддържат чистота в инструменти е много важен фактор по време на резидвата. Сега, аз там горе не може вече да стигна. То по принцип всичко се влиза и така прекалено отива на вертикално. Трябва да се... Друг проблема да имаш прекалено високо напрежение е, че един момент не може да стигнеш на реката Запад. Той по принцип и нова клонче трябва да се махне. Точно така. Имате ли въпроси до тук? За чистенето на издънките е някакъв по-механизиран начин. Най-добрият вариант за чистене на издънките е следно. Много внимание първа-втора година. Лешник не понася хербициди първите две години. Така че там работа, колкото повече работа, това е единствената работа на ръка, тежка, която има лешника. Ако се прави хубаво почистване, се избягва да се създава толкова голяма корона вътре. Ставате по-наблизко. Колкото по-наблизко, толкова по-лесно се почиства. И трябва да се третират, когато издънките са на порядък на 10 см. В България единственият препарат регистриран за лешника срещу издънките е Копак Турбо. Той е контактен. Колегите в Италия те са опитвали с глифозата, с раудата. И първите 2 години викат фантастично. Минаваш веднъж, идеално. И след 3-4 години са забелязали, че върховете започнаха да издъхнат. Защото това е системено. И въпреки, че няма веднага пряк ефекта, когато се натрупва, започва да повлияе на растение. Така че най-добрият препарат, който е за контрола на издънките, е контактен. Преди години имаше баста, глифосинат амониум, беше страхотен препарат, разбира се, че са го забранили. Има още един друг препарат, но не е регистриран в България въобще. Е на базата картетразоне. Такова наименование е Spotlight. И много добре се поддържат под контрол издънките, само че тук в България въобще го няма. Но не само за лешник, нито за... В Европа е позволено. В Европейския съюз е позволено. Но опитах да вземам контакт с една фирма производител, която има представителство в България, но не са ми дали отговор за това. Иначе Spotlight е прекрасен продукт за поддържане на издънките. И после съм виждал, че има като припоставки за христорези,
защото представляват като една кръгла конструкция, където вътре върти ножовете. Лично не съм го използвала, не мога да ви казвам точно, но вижда, че търпят. Да, разбира се. Моите колеги, някои търсят на изделките. Някои моите колеги го правят, но пак е въпрос, нали, икономически въпрос. Аз лично ми е малко трудно време да виждам когато има листата, защото не виждаш много добре. И има такива неща, но там е много важно също да се заразява веднага. Защото когато си в вегетация, особено когато си около 20-25 градуса и насекоми, и гъбни болести се развиват най-силно. Така че трябва да се избира подходящ момент и с дългоскатска паста веднага да се застави. Иначе, аз съм на принцип. По-добре е евентуално да останем малко повече, на следващата година вече да се пореди да не се прави повече. И особено е важно да се вижда какво трябва да се. Тук, според мен, е заседен от 2015 година, някъде към 2030. Точно така. И също така че имаше намаляване на създаването. Това се разглежда, когато виждаш, че кривата отива вече надолу и няма други фактори, които влияят, които може да са планата или някакви климатични условия, които се влияят отрицателно на помодаване. Това вече започваш да правиш сметка, да помладяваш. Тук, например, като става въпроса за помладяване, тук, например, една градина в Италия, като се вижда, че са махнали. Това било едно и някакво. И сега ще го покажем на... Това е един вариант. Трябва все пак сега си твърде много информация. Да, но като правиш сметката и ефект, продаване, разходите, чуват се, са поетели. На река може да правиш прекрасно. Ако имаш мака градина, ти си знаеш името на всяко растение, може да го направиш. И топинг го направи. Като виждаш, има и топинг. Не е било миналата година, защото минавам и през търгата. Но по-миналата година е било топинга. През вегетация може. Да. Но най-добре, когато имаш издънките така, да минеш с контактен. Това, например, е как помладяват една градина. Тук се виждате, че буквално са махнали централното стъбло и как се образуват новите издънки. И от тези новите издънки се избират 4, 5, 6 и се остава на храст. Това е един начин за помладяване.
Ето един такъв въпрос. Строили си, има някои растения по различни причини са тръгнали да се развиват хоризонтално. Струва ли се да се мъчим да го изправим с течение на времето, като увеличаваме отклонението, или по-добре да го отрежем, да си пуснем оплитураз и да се тръгне нагоре? Зависи какво е растението, защото ако е от турските сортове, най-вероятно така си расте. Ако е от италианските, по-необичайно може да го изправиш. Иначе те си растат просто по такъв начин. Аз, например, съм минал в някои градини тук в България, където има тунда джентиле и между тунда джентиле се използва и ран, трапезунски, атабаба като опрашители. Сега, не съм 100% сигурен дали са най-подходящи. Все пак опрашвате. И виждаш, тунда джентиле, атабаба. Просто ясно. Всеки растение много ясно се вижда каква е разликата. Може да питаме? Да. Когато вече имаме така, примерно, някои зърнки, оформили сме ги, ще ги съкръщаваме ли да се разклоняват или ги оставяме сами да се разклоняват? Примерно вече имаме храст 4-5 такива. Аз обикновено ги оставам по-свободно. Аз ги оставам свободно, защото искам да стигнат по-бързо нагоре. Защо искам по-бързо да стигнат нагоре? Защото когато има една слана, между тук и там може да има разлика 2-3 градуса. Тук може да имаш -1, -2 и там да ти е на 0 градуса. Там имаш плод, тук нямаш плод. Защото така че моята цел е първите 4-5 години да си структурирам растението. Ако го оставам прекалено ниско, има повече влияние към от почвата, по-чувствително към сланите. Също това, например, когато има валежи, се образува трева, се създава един микроклимат много влажно, може да тръгват по-бързо гъбни болести. Аз лично предпочитам по този начин да отглеждам. Тоест стимулираме Това е един друг вариант. Стална резица. Да помладяване. То може да се по-нататък помладява и по този начин. Е това за изправяне. Ама след което Пак така. тръгва. До кога ще остават да пораснат тези? Става въпрос всички тези. Защото те ще искат да пораснат Те ще носят, няма да растат сол. Няма ли да... Все пак имаше и малко те дават тях, защото те ти дават. Те дават, но цялата картина като... Полека-лека почистиш и отиваш. По-големи Всяко като растение стават, и такива, започва да се по-големи. показва. Стават големи. Так, тогава. Това е същото резидбот преди малко, как се образува в вегетация. И това е един друг вариант за промладяване на градина. Да благодарим на колегите, че успяват да намират много интересни, Аз ще ви пратя. много интересни снимки. Аз се мъчех да ги изправя. Чудесно. И да видя, имаше още една интересна снимка от... Това ми говореше за табаба. Това е един пример как не трябва да е градината. По този начин е много подходящо. Това е типична формировка в Азербайджан. Добре.
Ако искате да продължаваме, да гледаме, аз между друго не знаме как сме с времето. Е един от най-ранните италиански сортове и е много подходящо за опрашване на джифони. Плода му е малко продълговато и има много нисък рандеман. Така че обикновено този сорт се използва при такива климатични условия, когато основният сорт влиза доста рано в цъфтеж. Тогава може да се използва. Но голям недостатък е това, че плодът е прекалено продълговато и по-трудно се обработва. Да? Да. Точно така. Добре. Това е. Така че не всички италиански сортове са кръгли. Обикновено тези, които са кръгли, имат наименование Тонда. Tonda di Gifoni, Tonda Gentile Romana, Tonda Gentile delle Langhe. То се нарича Сан Джованни, той е от Южна Италия. Като вкус на плод не е толкова зле, но нисък рандеман. Обикновено в топли страни, както в Австралия и в Южна Африка, много добре, много подходящо е за опрашителя. Сега можете да видите. Това е добре. Моля? Добре. А този сорт е Tonda Gentile delle Langhe. Поресата ли го отличаваме или как? Трудно поресата. Аз тук ги знам по името растенията. Сега, може да видите самата големина на растение, ако го гледате спрямо джифони, е доста по-дребно. Tonda Gentile delle Langhe за нас е много хубав сорт. Той е типично от северна западна Италия, от Ланге. Плода е много вкусен, има един типичен лешников вкус, освен че е сладък. И е бил първият сорт, който е било използван за направяне на шоколадови креми в северна западна Италия. Има голям проблем, че се адаптира не толкова добре в различни климатични условия, които не са сходни на тези от северна западна Италия. И другото нещо, особено за тракийската низина, е прекалено ранен сорт. То означава, че този сорт, поне тук, е малко по-чувствителен на слани. И има тенденция последните години да има тук да е малко по-нисък добив. Така че този сорт го препоръчваме или близо до водни басейни, като водата митигира и има тенденция да поддържа по-висока температура, или по хълмове. Тогава става. Ама точно на дъното не. Сега ще отиваме при Романа. Според мен не толкова. Сега ще видим. Виждаш ли тук, например, ресите? Да, по-фини, но... Да. Романа по принцип, първото има голяма разлика между едно растение и друго. Имаш високо, ниско и Романа има тенденция много да се отваря, да е малко по-нисъка. Имам чувство, че Tonda Gentile е малко по-чувствителен на високи температури. Затова има и по-малко реси. Като гледаме сега Романа, ще видим, той изглежда като коледно дръвче. Tonda Gentile delle Langhe, каквото е хубаво е, че има страхотен пазар. Особено от Италия, направо изчезва. Имаш и
10 кг и това купуват от Италия. Особено последните 2 години, че е имало голяма суша в Италия, доста се На тази градина какви са добивите? В Италия е изсекнал най-голямата река, която има места. Там река По. Беше доста ограничаващо. Отиваме на следващия сорт. Да. Много. Тук по принцип трябва да се поправи. Да. Централното трябва да го махаме. Ние нарочно сме ги оставили там, да се виждат каква е разлика, да имаш 3-4. Ако виждаш, например, съседното, там е с 4-5, както трябва. А тук сме оставили в повече. Разлика в килограмите на растения не е значителна. Какво е плододаването на тази градина? На тази градина, и то зависи от сорта. Трябва да признавам, че последната година не съм успял да го засичам. Те като се берат, как да знаем? Преди 3 години имах равностойността на 120-130 кг на декара. Преди 2 години съм имал няколко растения с добив над 3 кг на растения. Но по-миналата година, например, имахме 3 слани последователни края на март, началото на април и, например, TGL почти нищо имах. Затова ранните сортове тук са малко как да речем, деликатни. Но късните сортове са стигнали до 3,5. Тази година очаквам между 4-5 кг на растения. Да. Да, използваме хербициди. Основно. Абсолютно. И има и друго. Когато градината вече е толкова голяма и засенчва, то де факто се чисти сама. Имаше много по-малко развитие на тревата. Това е една друга причина да имаш градина с по-високи растения. 3 на 5, нали? Това е, да, 3 метра в ръда и 5 метра в мусорение. Заповядайте, отиваме да видим този сорт се нарича мортарела. Мортарела много се използва в Централна и Южна Италия. Тя има добри вкусови качества и даже и добри добиви. Един от растения, който има голям рекорд, са точно от този сорт. Тя има един голям недостатък, че произхода му от първите разсадници, където първите градини са били заразени с вирус. И той носи този вирус със себе си. Примерно, в Австралия има този сорт. Първите растения са били взети от Италия, са минали през Южна Америка, са отишли в Австралия, не са появили симптоми. И при първото наводнение, когато вече имаше доста повече влага, се започне да показват вирус. Така че е един носител на Apple Mosaic вирус. Така че като сорт виждаме, че има макорици, също чувствително на високи температури. Интересно е, ама не бих го препоръчвал особено за нашите условия. Отново,
Хубаво е да се направят такива опитни полета в различни точките на България, на Балкани, да се видят основните сортове, какви са най-подходящи опрашители. И защото един пример, колегите ми в Сърбия и в Румъния тази година са виждали първото женски цъфтеж, а още мъжките не бяха тръгнали. А обичайно първото започва мъжкият цъфтеж, след което женския. А тук в България си вървеше както трябваше. Така че най-вероятно тях избора на опрашители трябва да е малко по-различно, отколкото за нашите условия. Сега отиваме да видим един друг опрашител, който се нарича Нокионе. Тук не. Тук не съм видели колко много представя. Сорта се нарича Нокионе и е един от основните опрашители, който използваме в България. Той е ранен опрашител. Да видите, че очевидно е минала на ресите периодът на отделяне на прашки. В България се развива много добре. Виждате колко голям брой реси има. Има добро покритие, особено con региони, много добре и покрива достатъчно добре и Gentile delle Langhe. Има една поносимост в порядък на 3-4% отместване, но сортова чистота увеличава много качество на така че като има специалиста, когато се събира колкото може по-модерно да следващия марка една висока, една манка на висока. Просто си е такава. Виждате тук има по-голямо растение и после през няколко стават широки, се отварят по-ниски, после пак стават по-високи. Тя просто е характерно от нейния ДНК да се развива по този начин. Тонда Gentile Romana е преобладяваща сорта в областта на Витербо, Лацио, Италия. Там даже когато се говори за опрашителите, те не знаят какво са. Защото имат толкова много и влешника наоколо, че никога са се сблъскали с този проблема за опрашване. Имах един разговор с един преподавател от университета в Туша, който се оплакваше, че от техния регион в последните 3 години в сушата ми са паднали много ресите. И се оказват, че в България, виждате тук, имат идеални условия. То просто е като коледно дръвче. Може би е сорта с най-много реси. Тонда Gentile Romana, недостатъка като продукция е това, че когато се пъка, не се отделя кожичка. Това го сваля от гледна точка на индустрия, като лешник, който може да се използва в бомбоните. Но като вкусови качества са много хубави, особено като се прави на паста. То се използва като покъсана опрашителя. Виждате, Джифони почти е приключила. Тонда Gentile опрашване мъжките вече се отишла. Нокионе е към края, но тук имаме още ресите, които в момента се удължават. Има доста по-дълъг, покъсан прозорец за опрашване. И също, което е много важно, има голям брой
реси. Това означава, че произвежда голямо количество прашеци. Да ви признавам, тази градина сме направили грешка по време на засаждане. Тази градина трябваше да бъде точно обратната. Опрашителите оттатък, а тук основния сорт. И просто стана недоразумение и така стана, че основните сортове са отишли там. Тук преобладяващия вятър идва от запад. Така че трябва да имате на предвид течението на вятър, когато правите градина. При необходимост може да сложите, като някои колеги са направили, по края ограда допълнително опрашители, за да може да има най-подходящо, най-добро покритие. Въпроси? За поливането искам да питам аз. Да. Декастацията не се полива преди да се отпадне вода? Или да. може постоянно да се полива? Дори Имам спорове от тази тема. Например, със същия професор, който говореха, той предпочита да спира поливането по време на реколта. Каква е причина? Първото е, че озрява по-бързо плода, по-лесно пада и също така не пада в местата, където се полива и така се поддържа по високо качество. На който съм съгласен. Само че в неговите климатични условия той през седмица има валежи. Така че, или 10 дена. Така че той поддържа много добре почвена влага. При нашите условия, специално тук, и аз гледам да инвестирам повече към растението, отколкото на самата продукция. Защото мога да запазвам тази година продукция и да имам добро количество. Но ако растението ми влиза в стреса, първия симптом започват листата да набръчкат. Паднат листата, може в следствие да паднат и ресите. Ако паднат листата, изме още, например, край август месец или септември, пъпките пак тръгват и правят листа. Това означава, че тези пъпки, които бяха предвидени да са плодни за следващия сезон, се развиват като вегетативни. Автоматично ти спада драстично продукцията за следващата година. Така гледам да има един баланс. Предпочитам лично да изгубя малко плода, но да съм сигурен, че имам достатъчно плодните пъпки за до година. Предпочитам да имаме постоянни доходи през години, отколкото да имаме една година високи, на следващата година нищо. Горе-долу трябва да гледам според пъпките как е, дали да полезно повече. Растението си показва особено. Лешник, разлика с други овощни видове е, че има много плитка коренната система. Много плитка означава, че голямата част е между 40 и 60 см дълбочина. И то се развива, колкото е широка короната, толкова корените се разпространяват около него. Така че, като е на 40 см, много е чувствително на изсушаване. Защото ябълките, без да говорим за лозите, лозите могат да стигнат метри дълбочината. Лозите правиш едно поливане на седмица, 24 часа и на него му е достатъчно за цялата седмица. А при лешника трябва да даваш малко количество, но редовно. Като при мен е черноземи, малко като няма вода и става страшно. Пука. Да, пука се много зле. Да. Там трябва да се внасят по постоянни обработки, поне в ръда, и да се внасят и органично вещество. Също помага. От тревата дали да остава в началото или не, и още съм под дилема. За сега поддържам, нали, да е горе-долу и така. Тревата там е за преценка. Аз винаги съм бил голям любител на затревяване в междуредието. Сега, като имаше чернозем, особено пролета, за да може да влиза да пръскаш, идеално. Вали няколко дена и то ти позволява да влизаш и да пръскаш. Но осъзнах, че първите 2 години
колкото по-чисто поддържаш, по-мака конкуренция за вода и за сплевели и за храната, имат растения и дръпнат много. Така че обикновено затревяване според мен може да започва от или край на втората или трета година. Като винаги по линията по ивица трябва да се поддържа чисто. Друг въпрос е вече затревяване, когато вече доближаваш механизирането. Механизирана бране. Тогава трябва да се има предвид, когато растения са още ти малки, невероятно ще трябва да подравняваш или да минеш, ако е подравнено, да косиш и да минеш с евентуално хербициди. Защото ако имаш един валеж по време на брането, то веднага тревата в рамките на 2-3 дена са доста висока. Зависи каква машина трудно успяваш да вдигнеш. Така че трябва да е добре почистено. Ако правиш непосредствено хербицид преди брането, горе-долу тези 3 седмици, 4 седмици успяваш да поддържаш. После, като градината ти е като тази, доста висока и става сянка, тя де-факто си поддържа сама ниска. Доста е по-лесно, когато градината е възрастна, да се поддържа чиста. Други въпроси? Моля? Късните поливки в края на октомври могат ли да повлияят лошо по някакъв начин? Не знам дали лошо, но сигурно влияят. Ние тази година, октомври месеца сме поляли. Даже разсадник ноември месеца. Имаме едно голямо закъснение тук в септември. И имам съмнение, че късните поливки са били причината за това. Но иначе, ако не ги правиш и растенията не са в покой, рискуваш да имаш следствие за... Имам предвид, ако имаше още листата. То го виждаш, край на октомври още бяха пълни с листата, не бяха паднали. Така че, и особено като са млади, давай. Каквото може да се случва е, че остава по-зелено дървесина и по много ниски температури може да имаш някакви щети от слана, замръзване. Но аз лично съм виждал щети за замръзване на лешника, когато си вече към минус 20 градуса, минус 20-21. Моята градина ще представлява. Отварят се пъпките? Не, вече женските са... Всички отворени? Отворени отдавна. Да, тук закъсняха. Тук що закъсняха? Най-вероятно заради късни поливките. Най-вероятно това е... Нормално ли е по този период? Не, забавиме се с горе-долу 10 дена, 2 седмици. Аз в моята градина дали... Да, вашата е нормално. Нормално ли? Да. Турските сортове по принцип са... Не, Тонда Джентале е основният. Тонда Джентиле? Да, 8 тонда и един ран трапезум. Тонда Джентиле по принцип женският цъфтеж започва към край на декември, началото на януари, така че е абсолютно нормално. Тогава снимат. Различаваме ли плододаваща резидба от оформяща, формираща? То по принцип да, може би Елица по-добре от мене може да ти обяснява и това и в градината на Илия всичките проби, които правят. Пак става въпрос колко работна ръка искаш да използваш. Какво ще кажеш по въпрос, Елица? По принцип винаги различаваме резидба за формиране и резидба за плододаване, така че да. В крайна сметка в началото до първите 2-3 до 4 години трябва да направиш това дърво, да му изградиш скелета. По-нататък за тебе всяко рязане на дебел клон е загуба на хранителни вещества. Така че да. После става въпроса как го поддържаш, когато вече са... така. Имаме да видим другите сортове. Когато правиш резидба за формиране, трябва ли да се стремиш да запазваш плододаване? Това ли ме попита? И как да стимулираме в един момент плододаване, когато решим, че вече няма да формираме, че горе-долу се формира? Така или иначе по учебник, поне формирането е до 3-4 година максимум.
всичко зависи от силата на растеж на дървото. И как се грижиш за него също. В един момент ти ще видиш, че първите 2-3 години имаш прираст 50, 60, 70, може и метър леторасти. В момента, в който започне да плододава, това ще падне и до половината. Просто трябва да следиш колко ти е прираста на младата дървесина, на летораста. Когато видиш, че вече прирастът ти е много малък, или плододаването ти е твърде голямо, или храненето ти е недостатъчно. А летни резидби приложили го? Ние одеве го коментирахме това. Че по принцип не се практикува, но може да се спести някакъв труд. Не, при лешника не е толкова популярен, колкото да речем при кайсията или други видове. Всички видове се режат лято, но това питам за лешника, няма опит. Освен това, листната маса е толкова яка, че трудно може да преценяваш. Питам опит дали има и резултата какъв. Колегите в Южна Америка са направили такива опити, ама щом не го практикуват... Говорим за по-малки площи, да влезеш в плододаване. От тази гледна точка. Често казано от моя опит, игрите с влизането по-рано в плододаване и как да спестим 1 година или 2 години, обикновено... Как поддържаш градина? Биологията си е биология, не може да се излъже чак толкова. Така е. Сега, едно нещо, което бих искал да изкоментира за лешника. Има някои колеги или хора, които са заинтересовани да направят лешник и викат, той е сухолюбив. Лешник не е сухолюбив. Да речем, че трудно може да го трепваш. Това да. Прави всичко възможно да оцелява, но за да имаш добив, той си иска и неговата вода, и неговото хранене. Така че то трябва да е нещо балансирано. Това със сигурност. Другото нещо, че до сега лешника се е смятала като един вид горско растение. Но всъщност той си има изисквания към почвата, си иска неговите грижи. Ако се грижиш достатъчно за него, то носи добри доходи. Абсолютно. Но без работа малко трудно става. Като всяко нещо казвате, ама и той си е такъв. Да видим друг сорт. Здравей, Радица. Как си? Записахте ли се на... Стефане? Извинявай. Има списък, ако може да се запише Радица. Този сорт се нарича патует. Той е френски сорт. Доста се разпространено. Франция не е един от най-големи производители, все пак се имате някаква традиция в производство на лешниците. В страни като в Грузия, то се използва за опрашител на тонда джентиле. Аз лично за първи път работя с този сорт. Моето наблюдение е, че е чувствителен на ниски температури, особено по време на оплождане. Не съм виждал толкова добри резултати като количество на плод. Но все пак може да се има на предвид, защото той е, като виждате, среден опрашител. Така че ако градината е особено с тонда риджифони или
И то хваща край на Тонда Джентиле и би трябвало и Тонда Джифони също да може да го прави. Сега отиваме да видим един испански сорт Сегорбе. Този сорт Сегорбе от Испания е един от много разпространени сортове, особено в северна, източна част на страната. Интересно при него е, че има доста опити с подложка. Като знаете, лешника се отглежда на собствен корен и има опити към подложка, но работа още е доста надалече. С изключение на този сорт, който в Испания са пробвали в една подложка, която се нарича Данди. И изглежда, че дава интересни резултати. Спрямо патуета е малко по-ранена, опрашване на мъжките. И пак се използва и за Тонда Джентиле. Като продаване, казано честно, не съм виждал кой знае какви хубави резултати. Възможно е да не получава на подходящ момент прашец. И сега отиваме да видим последния сорт, който е Барселона. Това е нашия последния сорт, който е Фертит де Куртарда или така наречено Барселона. Този сорт е доста разпространено по щатите. Ако сте прочели, например, селекциите, които прави Шоан Меленбахер в щатите, те взимат като контрол характеристиките на Барселона. Колко е устойчиво на Филберт Истън Блайт, колко е спрямо Барселона поранен по-късно цъфтеж или поранен и по-късен късно плододаване. Този сорт е добър опрашител и, например, за джифони е много добър опрашител. За индустрия има голям недостатък, че едра ядка. И рандеман си е малко ниско. Но за пресен пазар може и да става. В Америка също има един голям недостатък, че е чувствителен на Филберт Истън Блайт, който е една гъбна болест, който в рамките на няколко години уморява растението и направо трябва да се изкоренява градина. Шоан Меленбахер, той е направил новите селекции, даже е идвало в Турция, в България, да търси особено от турските сортове, които са по-устойчиви на тази болест. И новите селекции, които е направил там, като Макдоналдс, Сакачауея, те имат един от родители, който е от турските сортове. Сега започваме един проект заедно с Институт по бощарство. Ще направим едно опитно поле в института, който ще има и други нови италиански сортове, които не са много разпространени тук в България, и също така от американските сортове. Така че след живот и здраве, след 3-4 години, ще е удоволствие пак да се събираме там, за да ви показваме първите резултатите на тези сортове. И така. Въпроси, нещо? Въпросният материал, който от Караджово се взема, от тук. Ако искате, може да отиваме да видим разсадник, ако имате интерес. Да видя, защото трябва да вземем, може би към края на месеца някъде, нали?
и трябва да прескаме поне 2 пъти на година за лешник. Имахме малко проблеми с уидиума, прашната мана. По-късно. Да, по-късно и обикновено когато оставяме много издънки. Така че колкото по-рано спираме издънки с хербициди или ги махаме, колкото по-малко проблеми с прашната мана имаме през сезона. И преди 2 години, когато сме стигнали тук 44 градуса, 43-44 градуса, имахме изгаряне по листата. Не сте слагали някакво? Не. Имам един малък опит в Австралия с това наричат бяла глина, каолина, и горе-долу запазва. Интересен беше опита. Ама там редовно е през лятото над 40 градуса. Тук по-скоро е нещо необичайно. И другото нещо, което съм виждала при градина на едни колеги, като се пръска превентивно с аминокислини. Тогава предразполага растение да е малко по-устойчиво на високи температури на суши. Скъпичко удоволствие, но дава резултати. Тук принципно как турите? Капка? Чрез капково напояване. Друго някакво органично торене слагате ли? Почвата? Сме направили един опит преди 2 години с един тор с пепел и пилешка тора. Няма особен ефект. Още пепелта е там. Знаме тази тор. Само през капката храни. Тия зелените чувства. През капково напояване е най-ефтино. Даже съжалявам, че не успяхме да направим и да издаваме брошурката. Вече сме приключили с новата брошурка за напояване. Доста подробна, даже тежка. Това е направо брошурка, която може да давате на консултанта за напояване. Но има и интересни съвети как да се използват, как да се тури чрез капково, да се поддържа системата. Чрез капково напояване е най-ефтино. Това ще е ценно, защото реално няма почти никаква информация за лешник. Да. По отношение на турене. Ние сме питали на един професор от университета от Флоренция да ни направи едно проучване. Сме му дали данните на едно място, където бяхме направили дълбоко проучване. И в основа на тези климатични условия и разликите в северна и южна България ни е калкулирала какво е изискването, какви са евапотранспирация. Много сложно и много тежко, даже може би в момента има и малко излишна информация, но за тези, които проектират системите за напояване е много добра, за да проектират най-подходящо съоръжение за лешник. И след което ще излизаме с още 2 брошури за реколта и пост-реколта и след реколта. Как да се поддържат лешниците, машините и така нататък. Производителността, общо взето. Но живот и здраве, допълнително ще говорим за това. Други въпроси? Ако искате, предлаг 20 на декара майчни растения. Защо сме направили разсадник? Когато моите колеги се започвали да проучват България, като една от страните с потенциал да произвеждаме, да развиваме нашия проект тук, първия голям проблем беше това, че много често градините тук в България бяха с смесени сортове, не се знаеше много добре произхода, много турски сортове, даже съм чула, не мога да казвам, че това е истината, някои продават от семеначета, т.е. са хибриди. На един нашия производител, даже сме направили
анализи на листата, сме ги изпратили в университета от Торино, на него бяха ги продали като тонда джентиле деле ланге. Отговор от университета е била: не е тонда джентиле, не е въобще от италиански сортове, е дъщеря на някакъв турски сорта. И от тук може да разберете, че като се започва да се създава тази градина с неподходяща посадъчен материал и се стигна много надалече, на 5-6 година, и се вижда, че не влиза в продаване, то е голяма загуба на парите, на работа, фрустрация. Така че това да се взима, да се започва от избор на място, да си има вода и посадъчен материал, тези са необходимите неща, за да може да се изгражда градината. Нашите растения идват от две разсадници от Италия, от батистини и от стелифери. И двете разсадници са участвали в една доброволна сертификация, която е вървяла между 2015 и 2019 година, като са дали доброволно материала от майчини растения, са ги проверили и Министерство на земеделие в Италия са и дали един оранжев етикет, че този расът е сертифицирана и генетично проверена. Така че каквото имаме тук, ние сме абсолютно сигурни, че даваме на нашите производители точно каквото е като сорт. Tonda Gentile Romana, Tonda Gentile delle Langhe, Nocchione и Tonda Rigifoni. Тук виждате едно поле, което вече е минало от нашите колеги. Ние тези растения сега ще ги съкръщаваме на около 40-50 см. Те вече са с едно хубаво коренище и оттам започва да избиват много издънки. Средно може да получаваме, зависи от сорта, между 5 до 10 издънки на растение, горе-долу за тази възраст. В рамките на следващите 2-3 години може да стигнат и 10-12 издънки за една майка. Особености на работа следваме определени правила. Първото е това да се обеззаразяват инструментите, когато работиме. Да поддържаме висока агротехника по целия вегетационен период и да ги нахраниме балансирано и правилно. Tonda Romana, тази е Tonda Gentile Romana, който по принцип е слаб растеж. Тази година имахме издънки горе-долу на около 1,50 м, 1,70 м. Когато правиме операциите, задължително температурите трябва да са положителни. Работиме само на плюсови температури, не на отрицателни, защото с малкия корен може да има проблеми да замръснат. От тук изваждаме издънките, ги приготвиме на снопчета, правиме първата селекция тук в полето, след което ги затрапваме. По това време започваме подготовка на блока, където порастват една година тези издънки, който е блока на английски Бейрут, на голи корени. Тук имаме в ред Tonda Gentile Romana, Nocchione, Tonda Gentile delle Langhe, Nocchione и Tonda Rigifoni. Искате ли да минеме сорт по сорт, да видите какво представлява едно майчино растение преди рязането и после да минем оттам да видим засаждането? Става ли? Добре. Значи, тези са нашите майчини растения. Тук виждате, че това е от миналата година и бяхме останали една пръчка. Тази пръчка сме нарязали тук. Вследствие тя започна да образува доста издънки. Когато влизаме,
почистваме и правиме вертикални, нарязаме вертикално. И това е много важно, защото когато се наряза хоризонтално, излиза само една издънка без корена. А задължително вертикално нарязане е важно, за да може да има поне малък корена. След което имаме нашата фирмена тайна, която правиме един смес с фунгицид и други препарати. Ги топиме около 20-30 минути преди да започваме самото засаждане. Това ми така беше Tonda Gentile, не Tonda Gentile, Nocchione. Който пропуснахме, да. Да. Това е Nocchione, който ни е ранния опрашител. И това е, като виждате, растежа за горе-долу на година. Имаме и там и джифони, няма да се разказваме, но там всеки сорт пораства в неговите особености, но джифони даже не е станало толкова висок. Даже и трудно за манипулация. Трябва да го режеме още преди да го засаждаме. Но това е регистриран разсадник, заявено на сортове на ЯСАС, са идвали от Българска агенция за безопасност на храните да взимат почвени проби за нематоди и каквото правиме, това е ние само специализирано за лешник. Не го правиме толкова за търговска цел, а това, че производители, които искат да работят с нас, знаете, че може да се снабдяват с качествен посредчен материал и ние знаем със сигурност, че можем да изкупуваме от тях, защото първото ние имаме интерес да даваме материали, които може после да изкупуваме лешници и обратно. Така. Имате ли въпроси към това? Горе-долу колко корени издънки вадите? В момента зависи от сорта и зависи малко, като виждаш, има някакви места, където не се развива толкова добре, някой да е по-добре. Средно за Nocchione сме на около 7-8 издънки на растение. Колко вкореняваме? Да. Добре, колко трябва да е вкоренен? Колко корен трябва да има, за да го преместите там, за да вкоренявате? Да речем поне 3-4 см минимум. Това ни е минимален стандарт. И се прихваща? Тези растения, които си, не знам дали си виждала, там имаше едно ремарке пълно с растения, така? Успеят ги в това е. разтвор. А тук не почвате допълнително загърляне? Да, това правиме и допълнително загърляне. Тази година беше още последната така, но обикновено пролета, след като приключваме това, загърляме. После спада, но загърляме. И горе-долу колко време, колко година? Това е засадено 8 марта 2019 година. Колко време горе-долу ще го експлоатирате? Поне 7-8 години минимум. Даже и повече, може да. Зависи как се поддържаме с него. Как се реже вертикално? С големите ножици, те обикновено работят двама, но те са много внимателни, винаги с ръкавици, така да не се... Правилото е това, като започнеш работа да имаш 10 пръста, край на деня пак 10 пръста да имаш. И обикновено се започва от издънките, които се намират навън, защото те имат най-големия корен и после доближаваш към тези, които са вътре. А тези, които са до майчино растение, нямат издънки, просто се рязват и се събират в междуредието. Отиваме да видим другия блок. Началото, нали сте видяли растението? Един от най-високи е Tonda Gentile Romana. И той тръгва от това положение. То по принцип това ни е, да речем, минималния стандарт, когато режеме, за да може да го засаждаме тук. Но каквото е важно след това е поддържане на влага от пролета до лятото. И тук работа на Митко е много важна, защото той минава всеки ден, всеки блок и проверява постоянно. И де факто една поливка, едно торене. И с това, което го третираме
преди засаждане, те започват вече да веднага пролета да образуват хубави корени. Нейлона хем намалява образуването на плевелите, така че намалява разходите за почистване. В същото време затопля земята. И когато затопля земята, те пускат повече корени. И това е цикъла. Ние сме се специализирани. Това е ефективен, безопасен и ефтин начин, с който може да гарантираме на нашите производители най-ниските цени за посадъчен материал, но осигурявайки добро качество. И колко време стоят в това? Един сезон. Един сезон и резултат е тези растения, които си виждал. Общо заето. Някои колеги, сега ще ви разказвам един случай. Имам един колега, който миналата година дойде тук и казва: Алберто, трябва да взимам 5000 растения, 4000 нещо. Ще идвам да ги взимам с пикапа. Искаш да кажа с камион? Не, с пикапа. Аз вече съм ги взел. И когато дойде, след половин час ми извънна, вика: аз преди няколко години взех посадъчен материал, 5000 растения, такива, ги е натоварила на пикапа. Викам: вашите не може повече от 400 да натоварвам. И така. Но корен е много важен фактор в растенията. Дори някой път да има не толкова хубава горната част, стебло, когато има хубав корен, той ще изкарва. Така и иначе, особено когато се правят на формировка мултистем на храста, все пак трябва да се прекратява централното стебло, за да се дава възможно на издънките да порастват. И общо взето е това нашия процес. Имате ли въпроси? След колко време може да купуваме издънки? След колко време може да купиш издънки? След 1 година, като стават растения. Той фактически не е есен, преди зимата, сега. Тази издънка ще я купя зимата. Обикновено започва да ги извадиме ноември месец, да речем декември месец вече са на разположение. Той нещо го купя декември месец. Да, но... Да. Като долу. Да. Интересен съм, аз мога да потвърдя, 1500 дръвчета купих, един микробус, едва не дава ги натваря и даже кой ме помоли с дръвчета, ако бях му обещал да ги взема, нямаше да мога да ги сложа. Много... 1000 броя се събират с нашия. 1500 с голямо принареждане. Тези растения, дето ги видяхте, те са за нас и за качеството просто нямам думи. Благодарим. Много хубаво качество. Така че за тази година, за което иска, имаме още няколко растения. Така че ако някой е заинтересован, само да ми се обажда. Но обикновено опитваме да работим. Най-добре, когато се работят година за година с поръчка, така че можем да направим най-добрата селекция и знаейки колко трябва да произвеждаме най-лесно. Но обикновено правиме винаги нещо в повече, защото има някакви пропаднали, някакви, които не са хубави за продажба, но общо взето се справиме. И растенията са маркирани, нали? Винаги. Това е един принцип на процеса в разсадника. Работиме по сортове. Почваме да режеме от първия ред, 10-ти ред, почистваме всичко, беззаразяваме, махаме маркировки, маркаме всичко. Всеки снопче, който се излиза, се маркира с спреи, на всяко снопче се слага етикета и тогава отива затрапено. И тогава се започва новия сорт. И това в целия процес. Работиме по сортове, да не става смесване. А под червения цвет и романата. Романа. Запомня съм. Жълтия цвят на кияно. Зеленият фон да се силиш фон. Точно така. Добре, тогава да отиваме оттатък към колите.